Време за интервюто. България се прощава с патриарх Неофит, но как ще го запомним? Какво от делото му би било добре да продължи неговия наследник? И какъв човек беше, както го наричаха много хора, дядо Неофит? Поканихме тази вечер доцент Костадин Нушев, преподавател в Богословския факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски. Здравейте и съболезнования като към човек, който е бил студент на патриарха от времето, в което той е първо ректор на Духовната академия, а след завръщането към Софийския университет, първи декан, нали не бъркам? Точно така, да. Бог да го прости, негов светейшество. Бог да го прости. Аз го познавам от момента, в който вече той беше декан, защото от 91-а година... От 91-а година. Първия випуск на възстановения вече, да, Богословски факултет. Но така, духа на Духовната академия и неговата фигура като духовен така отец беше много силно присъстваща в академичния живот. Сега, в вашата наука за духа има и много и история. Съгласете се, така е. Разбира се. Именно за това, какво име остава третия български патриарх в българската църковна история, а изобщо в историята на България, с неговото отношение към преподаването на религия в училищата, с печатането на учебници, а ако щете с завършването на онзи разкол, който започна 90-те години в църквата, или може би с прословутия му дипломатизъм към всички останали сестрински църкви, изобщо поведението му като лидер на нашата. Значи, какво ще остане? Ако ние проследим неговия духовен път в църквата, ще видим, че той е преминал през всички духовни стъпала, служения, от редови монах, през ректор, протосингел, викарен епископ, митрополит, т.е. той е един типичен представител на български духовник, образован, ерудиран, ректор на Висшата духовна школа. Така че той въплощава в себе си много аспекти. Ние можем да го видим като носител, например, на църковната музика. Той не е просто един талантлив певец и изпълнител. Всички говорят за това през последните няколко. Той е музиколог, музиковед, той е композитор, има запазени негови музикални произведения, които тепърва може би ще бъдат издадени. Така че ние ще го видим исторически в светлината на от типа на Неофит Рилски, да речем, като музиколог. А той е начело на Българската православна църква, както често се казва, начело на кораба на църквата в едно бурно време. Вие споменахте за разкола, да. Той беше главен секретар на синода, говорител на синода по време на разкола. Да. Така че той познава много добре всички тези проблеми, които бяха в църквата през 90-те години и които наистина трябваше да се лекуват, да се лекува тази духовна рана на разкола. Така че в пастирската му, в така отеческата му мисия, вероятно това е било също определящо да се запазва винаги духа на единство, на разбирателство, на консенсус. И видяхме в момента, в който тези 3-4 месеца той е в болницата и активно не можеше да председателства синода и да присъства, неговата обединяваща фигура как доведе до възраждане на този дух на разкола от преди 30 години. Имате предвид от тези събития на площада пред Александър Невски преди това, седмица? Това се проектират вътрешно синодалните напрежения. Сливенската история, с две думи. И на площада, и сред епархии, които в два лагера, на два... Това какво означава? Значи този дух на разделение отново, който го бяхме забравили точно 30 години, 94-та година, когато той е избран за русенски митрополит. Мисля, че в деня преди неговата земна кончина усетихме опасността българската църква да влезе точно в тази спирала на разделение и противоборство. Обаче, оценяваха ли го? Разбираха ли го? Защото през последните два дни слушам, виждам, чета постоянно за това, за неговата доброта, за неговата мекост като човек. Да.
добродушност и така нататък. Често пъти хората в България казват на нашите ширини такъв тип хора много-много не виреят. Ами ако си спомняте, още преди да бъде избран 2013 година, един държавен чиновник каза, че на нас не трябва човек, който със здрава ръка да тропа по масата. И премиера Борисов направи забележка на този чиновник да не се изказва по този начин. Ще бъде уволнен, защото не може държавен служител да казва какъв да е българския патриарх. Българския събор, патриаршски избирателен събор, сам избира своя духовен предстоятел, духовен отец, според неговите качества. Може да се окаже, че той не е агресивен, не е авторитарен, но има други лидерски духовни качества, които църквата разпознава като като подходящи за патриарха. Сам ли насочихте към последният ми въпрос? Не става въпрос за технологията от тук насетне към избора на негов наследник, на новият български патриарх. Знаем какво трябва да се случва до месец юли. Вчера говорих с митрополита Антоний и той каза: бъдете сигурни, няма безгрешни хора сред тези, които ще кандидатстват, но има сериозни хора, които са добре подготвени. Искам да чуя вашето мнение. Естествено, няма как да няма. След като те отговарят на изискванията, имат необходимия митрополитски стаж, имат необходимия опит, може би те са се учили непосредствено от така служението, възприели са от тактиката, мъдростта на патриарх Неофит, били са негови съслужители, няма как да не са подготвени. Въпросът е дали осъзнаваме тези насоки или тези стожери, устои на българската патриаршия, които той отстояваше, и дали осъзнаваме задачите, отговорностите, така че да има едно продължение, да има една приемственост и да се намери наистина новия духовен водач на българската църква, защото българският патриарх исторически, вие казахте, високия критерий и образец за български патриарх, това е патриарх Евтимий. Да. Значи той трябва да е книжовник, той трябва да е ерудиран, трябва да е прият от всеправославната общност и трябва да е обичан от народа. Всичко предстои. Доцент Нушев, благодаря за вашият коментар. Така се разделяме. До утре!